Здравейте! Започваме репортажа от последния зимен ден край езерото Парчарево. Това ще ми е последното спускане, защото иначе след това става студено и борд каяка ще стане чуплив и може да се спука. Ето тук ще влеза и след това ще премина оттатък. Това е първата част. Ето това е съоръжението, което сега ще го приготвя. Така. Ето това е първата част. Ето и аз да се видя. Здравейте! Прекратяваме първата част.